Уважаеми зрители на телевизия B1B Action, отново сме обратно на терена с началото на петия последен двубой от днешната програма на четвъртия кръг в елитната първа лига на МФЛ Варна. Отборите на Годзила и Балерини всеки момент ще стартират. Последен сблъсък от програмата. Така ви запознай се стартовите състави. Двата отбора, междувременно съдията Краси Николов даде и началния съдийски сигнал. И кълбото е владение на Годзила, които, както може би виждате, ще играе с цели двама състезатели по-малко. За тима на Годзила, тези четирима герои, които ще бранят честта на жълто-черните, са вратаря Петко Петков и полеви състезатели Йордан Аспарухов, Петю Василев и Цветомир Петков. Честно казвам, уважаеми зрители на B1B Action, за първи път виждам подобно нещо. Ще гледаме версия на 300, само че с името 4-ма. За тима на Балерини ще ви изборя пълния състав на тима. Владислав Маджаров, вратар, и полеви състезатели Петър Петров, Иван Петков, Радослав Монев, Симеон Георгиев, Николай Илиев, Димитър Стефанов и Пламен Владимиров. А виждате, че Балерини вече са се настанили тотално в половината на жълто-черните. Ами, не съм сигурен доколко изобщо е правилно да се провежда подобен матч. Подобна ситуация свидетелства за, това е лично мое мнение, за непрофесионална организация в тима на Годзила. Спомнете си в предходните срещи, а тук за малко да стигне до първи точен удар. Спомнете си в предишните срещи на Годзила, когато жълто-черните играха без нито една резерва, но тогава поне събираха 6 души, за да стартират в пригоден състав за начало на матч. От спасяване на Петков, именно на усилията на Петко Петков ще разчита днес. Той е вратарят с най-много спасявания в първа лига до момента, но може би е логично защо. Така сега за Балерини, ситуация пред Монев. А това е първия гол в този матч. Нищо изненадващо. 1-0, Петър Петров открива резултата. Минутата е трета. А по-скоро единственият въпрос, който можем да си зададем в тази среща, е с колко точно попадения ще спечелят Балерините. Не са хубави подобни двубои. Да, уважаеми зрители, може да се насладите сигурно с много попадения днес за Балерини. Нямам съмнение, че това ще се случи, особено когато капнат физически през втората част жълто-черните. Но не е хубаво за качеството на елитната първа лига, когато имаш подобно лошо отношение от страна на отбор. В един момент това може да се зададе някакво напрежение сред останалите участници. Затова, че например Годзила се явили в пълен състав за някои от матчовете, в този матч срещу отбор като Балерини, от един от претендентите за топ местата, с едва 4 души. Виждате, жълто-черните се бяха прибрали дори собствено си наказателно поле преди малко. Разиграват сега по ширината на терена. Симеон Георгиев, двойно подаване. И Николай Илиев там е в наказателно. Дори ще стреля сега Николай Илиев. Връща назад към Радослав Монев. Разцъкват си спокойно. Владимиров успява да си спечели. На голфудър. А докато си подават Балерините по ширината на терена, аз мога да ви кажа резултатите от вчерашния трети кръг във втората лига на МФЛ Варна. Междувременно Годзила все пак успяха да отнемат топката и
Европейската мисия. Там в първи позиции Цветомир Петков, но за кратко беше това. Все пак да видим тази ситуация, при която Балерини вкараха втори гол. Чихто автор ми се стори, че е Пламен Владимиров. Остатът е 2 на 0. Именно Владимиров реализира в тази пета минута и го дзива подновят от центъра. Та за вчерашния трети кръг във втора лига, TNT победи Ботев 18 с 3 на 2 в първия сблъсък от неделната програма. Албион разби Владислав с 6 на 1. Много интересен матч. Лидера Грей Гулс победи с 6 на 4 Сониен. Абсолютни хищници завършиха наравно при 2 на 2. А Пулс наделен от Интерстар с 7 на 3. Така след 3 изиграни кръга, два отбора делят първото място с пълен актив от по 9 точки. Това са TNT и Grey Goose, следвани от Пулс с 7 пункта. Тези три отбора до момента се очертават и основни фаворити за първото място. Ще даде право на директно класиране в първа лига. А пък фаворит за отпадане до момента, ако нещата продължават по този отрицателен начин, именно тима на Годзила. Тим, който започна с три поредни поражения, а сега падна нов гол в мрежата на Годзила и негов автор е Николай Илиев на празна врата. Ами, уважаеми зрители, поговорете с събеседника до себе си и може да се обзаложите съвсем спокойно, не по някой друга бира или каквото поискате, на точен резултат. Дали ще минат разликата от 10 гола, например, балерините в този матч. Наистина не е приятно това, което виждаме. А междувременно се появи и нов състезател на терена, като от нищото за Годзила. Така, изведнъж Борис Николов изникна от някъде и Годзила вече имат 5 състезателя. Подобни неща се случват. Очевидно, не реши да се присъедини към отбора си и да намали шансовете за достигане до 10 гола. Разбира се, в мрежата на Петко Петков. Тук се опита пък Цветомир Петков да си отбележи може би автогол, но не успя да лучи вратата. Негов удар в полза на Балерини. Точен изстрел. Остра на Петър Петров. Така Балерини очевидно вървят към втората си победа в шампионата на първа лига. Сребърният медалист от миналата година стартира с солидна победа срещу Сот Диеси с 4 на 2 в първия кръг. Тотален мал шанс обаче преследваше небесно сините в следващите две предизвикателства пред тях. Това поражение с 1 на 2 срещу Лудогорец, за което ви разказах по-рано днес, припомних ви по-скоро. Вероятно Годзила успяха да отнемат топката. Петков се опита самостоятелно да пробие, до никъде обаче не стигна тази атака. Разправя се нещо с Петю Василев. Все пак има тъжа в полза на жълточерните. Така или иначе, Балерини загубиха неприятно от Лудогорец с гол в последните минути. Симеон Георгиев подцени ситуацията. Василев отнема топката. Ще стига ли Годзила до гол? И не. Водяха сега Симеон Илиев, Петю Василев и страхотно спасяване на Маджаров. Ще може би да ме предизвика Петю Василев. Но до никъде. Маджаров очевидно е решил да не допуска гол в своята врата днес. Владимиров! Аут! А Балерини в последния си матч, в предходния трети кръг, загуби в един лют сблъсък срещу любимец 13 с 3 на 4. Когато, спомняте си, Балерини с тотално превъзходство в игрови план. Но любимец просто вкарваха и всяка удобна възможност. Тук Владимиров сега пресира своя съперник, успява да се измъкне сам срещу Петков. Подава стари към Илиев и това е гол. Поредно попадение и резултата става 4 на 0 в полза на Балерини. Ами, приближавате се повече до
кота 10, като може би така съм сложил като една примерна летва, като трябва да достигнат балерини. Не съм сигурен дали е срамно това нещо, за което вече говоря. Близо 10 минути. Неприятно е Годзила да подхожда така несериозно към сблъсък, който е част от първата лига, елитното ниво в мини футбола. Контра междувременно за Годзила. Двубой, който следявате, разбира се, само единствено на живо в ефира на B1B Action. Ако не е друго, уважаеми зрители, ще може да се насладите на много голове. Нова атака за балерини. Петков загуби топката. Маджаров се намеси обаче. Блокирана обаче беше топката в тази ситуация. Оставих ви да се насладите абсолютно на тази атака на Годзила. Може би няма да имате много тази чест в този матч. Вдъхновиха се сякаш жълто-черните. Искат да вкарат един гол поне, за да минимизират тази загуба. Загуба, която ще ги закотви абсолютно на дъното в шампионата. Всякакви чудеса се случват в спорта, но не съм сигурен, че това ще е матча, в който ще се случи едно чудо и Годзила ще стигне до равенство или пък до победа. Петков сега подновява. Към Петър Петров. Изигра с Владимиров Илиев. Към Петър Петров отново. Може да се опитат балерините да отправят гол. Димитър Стефанов вкара първо си попадение през новия сезон. Лоша намеса на вратаря Петко Петков. И резултатът вече е 5-0. Та имам предложение към тима балерините. Може да опитат серия от точен брой подаване. Колко пъти ще си подадат топката без да им бъде взета. Очевидно е, че ще вкарат много голове. Трябва да постигнат и нещо ново. Връщане сега към Маджаров. Интересно е дали Маджаров ще се изкуши да влезе в предни позиции, да вкара и той някой гол. Еми, много гол. 6-0 е резултата за балерини. Дали те няма да достигнат до 10-те още преди края на полувремето. Автор на гол е Димитър Стефанов отново. Който като нищо може да запише хетери в този матч, защо не е нещо повече. Тук лоша намеса на Петков. Споменавал съм ви в предишните срещи за това, че той играе без ръкавици. Като мога да ви споделя, уважаеми зрители, че е крайно неприятно в мини футбола, тъй като повечето от изстрелите са от близка дистанция или от упор и вероятността да обърнеш някой пръст, а не дай си Боже нещо по-сериозно, е много голяма. Атака за Годзила. Пресечена обаче в зародиш. Владимиров се е върнал в задни позиции и с една изключителна усмивка подаден своя съотборник. Нагов удар в полза на балерини. Резултатът е 6-0. И крайно е точен удар от страна на Петков, който се опита да открие голата си сметка през тази кампания. Действа предимно в задни позиции в досегашните срещи. Но така или иначе, очевидно в този матч всички ще участват в атакуваш план. Нагов удар. Намеса на Петко Петков. Дали пък няма да изникне от някъде някой друг състезател на Годзила. Хет-трик на Димитър Стефанов. 7-0. Виждате и повторението. Петко Петков
просто извади кълбото от мрежата си. Опита тук Цветомир Петков пък да отправи изстрел. Ако продължават по този начин Балерини, няма да има къде да си записвам голмайсторите. Изключителна неприятност ми се създават. Иван Петков. Разиграва с Димитър Стефанов, който днес записа хетърка и така от нищото. Сериозна възможност за Годзила сега, дали ще има първи гол? Не! Много опасно. Петю Василев стреля. Беше преодолян Цветомир Петков. Много лесно. Контра за Балерини. Ще има ли подаване към Владимиров? Владимира Петров. И отново Агуфуда в полза на небесно-сините, които не само че ще запишат сигурни три точки от този матч, но и ще поправят доста голата си разлика, като при този сблъсък беше 8 на 8. А пък до сега бяха отбелязали 8 гола в 3 матча. Сега само в този матч, до момента за 16 минути игра с 7. 7 на 0 е познат резултат за Балерини срещу Годзила, след като през миналия сезон побеждат именно с толкова тима на Годзила. Тогава Радослав Монев отбелязва 2 попадения. Радослав Матеев, Симеон Георгиев, Петър Петров, Марин Сираков бележат по 1, а Илян Иванов си отбелязва автогол. Пасове настрани за небесно-сините. Може би удобен момент да ви кажа и какво ви очаква през следващия понеделник в петия кръг на първа лига на МФЛ Варна. Живо, разбира се, само единствено в ефира на Beeline B-Action с начален час 19 часа е здравия сблъсък между Любимец 13 и Сот DSC. Сот DSC, които днес постигнаха първа победа в шампионата срещу непобедения Любимец 13. Превърнал се вече и в скрит фаворит за титулата. Тук Маджаров с много самочувствие от игра тази топка пред наказателното си поле. След тях, след Любимец 13 и Сот DSC с начален час 19:50, супер дербито на първа лига между шампионът ЦСКА и Балерини, които наблюдавате в момента. След тях от 20:40 дубала срещу Пекарни Чочо, още един спорен матч. Два отбора, които се представят добре от началото на сезона. Дубала набра скоро след трите си победи. А Пекарни Чочо не загубиха доста трудно от ЦСКА. 21:30 Волф излиза срещу Макао, а в 22:20 Подогоре Доброплодно ще се чуди с колко дъжд ще излезе Годзила срещу тях. Това не очаква на 5 ноември. Много здрави срещи отново. Интригата за челните места се завързва, тъй като фаворитите започват да набират скорост, въпреки някои колебания. Отбори като Сот DSC и Макао, която се и Дубала, играят по-стабилно вече по атака за Балерини. Владимиров бе блокиран. Съм сигурен до момента дали има и едно нарушение от себе в този матч. Но как да бъде отсъдено при каква ситуация? Може вероятно отново положение пред Цветомир Петков. Изпаща топката в аут. Пламен Владимиров сега не успява да стигне от топката. Петю Василев се устремява на контра. Продолява самостоятелно съперник! А страничната града спасява Венислав Маджаров от първо попадение във вратата на този матч. Владимиров сега на праза врата. Иван Петков бележи.
Виждате красивата ситуация, когато Пламен Владимиров изведе Иван Петков и той реализира за първи път в този матч. 8-0 е резултата, секунди и делето от края на първото полувреме. Чуди се там какво да направи Йордан Аспарухов с топката. Йордан Аспарухов между другото беше на два пъти от реализиране на автогол в този матч. Стабилна меса в отбрана междувременно. За балерините и край на това първо полувреме. След 20 минути игра балерини води с 8-0 на Годзила. Петър Петров открива в третата минута. Пламен Владимиров удвоява в петата. Николай Илиев реализира в 7-та и 10-та, след което дойдоха минутите на Димитър Стефанов, който в 12-та, 13-та и 15-та реализира хеттрик. Иван Петков пък направи 8-0 в 20-та минута. Всеки момент ще стартира и второто полувреме. Реферите Краси Николов и Ники Демиров са на своите позиции. Там са вече и футболистите на двата отбора. На Годзила подава топката на балерини, които и без това ще чакат да си я вземат малко след това. Постепенна атака за небесно-сините. Аз ще ви припомня и пълните състави на двата отбора. За Годзила, които стартираха с четирима. Появил се по-късно от нищото пети състезател. Петко Петков, Йордан Аспарухов, Борис Николов, Петю Василев и Цветомир Петков. Именно Борис Николов изникна някъде при резултат може би 5-0. Тук отново опита Йордан Аспарухов за трети път да си отбележи автогол днес. Пълни състав на балерините пък. Вратар Велислав Маджаров, Петър Петров, Иван Петков, Радослав Монев, Симеон Георгиев, Николай Илиев, Димитър Стефанов и Пламен Владимиров. Контратака сега за Годзила опитва Петю Василев, който създаде и най-опасните ситуации. Вратата на Маджаров през първото полувреме. Не цели той и страничната града един път. Подцениха малко балерини ситуацията. Или пък няма да се стигне до сензационен обрат. Кой знае? Топката е в полза на жълто-черните. Годзила, които, както ви споделих вече, три загуби преди този матч. След този ще бъдат с четвърта. Стартираха с поражение 2-3 от Воло в един наистина спорен сблъсък. Тогава те загубиха основно заради това, че играеха с числено по-малко играчи. Разбира се, бяха с шестима, но нито една резерва. А това си оказва влиянието при положение, че играеш две полувремена по 20 минути и отново говори за лошата организация в този тим. След което жълто-черните загубиха с 1-4 от Макао.
един матч, който отново играха около полувреме, качествено и после нищо. Симеон Георгиев приближава резултата една идея повече до 10 на 0 с това красиво изпълнение между краката на вратаря Петко Петков. 9 на 0 е резултатът. И ще успе отново Василев да пробие самостоятелно. Стара се той най-много от тима на Годзила. Но Василев спасяване на Маджаров. Дълго подаване сега в страни. Оцениха тази ситуация балерините. И подариха владението на топката на тима на Годзила. Монев пресира към Петко Петков. Той се опитва самостоятелно да измисли нещо. Право на гърдите на Иван Петков. Петю Василев. Към Йордан Аспарухов. Сигурна намеса на Велислав Маджаров, който намира оставания непокрит Симеон Георгиев, който пробива самостоятелно през центъра. Намира Иван Петков. Той си наглася топката на силния ляв крак. Отново разиграват балерините. Кой от тях ще отбележи 10-я гол в този матч? Деня да е Радослав Моев именно. Не се получи неговото подаване. Скорото се получи, но Димитър Стефанов не успя да го позатвори по най-добрия начин. А сега Годзила директно подариха топката на балерини. И започват вече с опити за разнообразяване на подаванията помежду си, ако не друго. Георгиев. Стефанов, Георгиев и това е 10-ти гол. Ми всъщност познах, че Монев ще е 10-тия гол майстор. Слушайте внимателно, уважаеми зрители. Ще ви кажа след малко и кои числа ще спечелят от тотото. 10 на 0. И Радослав Монев се превърна се в автора на това 10-то юбилейно попадение в този матч. Василев. Втора града за Петю Василев. Тотален мал шанс го преследва. Можеше да върне отбора си в играта. Тук Монев не успя да си изпре топката. По най-добрия начин. Но Петю Василев. Чест прави, ако не друго, на Петю Василев ще се опитва нещо да се твори. Разбира се, един гол няма да стопли особено нито него, нито неговите съотборници. Тук се отказа, беше спрял тотално Цветомир Петков. Топката мина покрай него, той изгледа, чуди се. Тук пък кълбото на цели Петю Василев. Изобщо Годзила спряха. Спряха някъде по средата на 10 на 0. Тук много сериозен пропуск на Радослав Монев. Затова не заложих на него като на голмайстор за 11 на 0. Ние тичаме, прибиваме се ти. Ръкомахаш по пеке малко. Обясняват се в момента в тима на Годзила. Използват някакви интересни сравнения. С цел да определят разиграванията помежду си. Много Петю Василев сега се устремява, стреля. Много неточно обаче. Този път не е на цели някой от градите. Изрази доста красноречиво недоволство си от този пропуск Василев. Е друго, Петю Василев би могъл да си спечели трансфера в някой отбор с представници в този матч. Единствената опасност пред вратата на Маджаров е именно той. Сега Петко Петков. Взема го подаване. Опит да бъде намерен напред. Откъснеле се Петю Василев. Велислав Маджаров. Дали пък ако не стигна до някоя дуспа балерини, няма да дадат на вратаря Маджаров. Ще бъде сериозна възможност за него да запише гол в своята сметка. Но Маджаров
И пък не го търсят сега с топката, именно заради това да опита с лока смет от далечно разстояние. Лошо разиграване. Джаров обаче лови. И контратака в полза на небесно-сините. 3-2. Подава към Монев. Успява си увладе обаче по най-добрия начин топката. Петю Василев сега бива притеснен от Монев. И лови. Стабилни ръце от страна на Маджаров. И Радослав Монев изчаква подкрепата на своите съотборници. Петков там. Ще стреля ли? Подава към Монев. Монев отново към Симеон Георгиев, който не улучи рамките на вратата на Петко Петков. Дали пък няма да запазят честта на своя съперник балерините и да запазят резултата 10-0. С цел да не причиняват по-голямо унижение на своя съперник. Добра намеса на Петко Петков. Който ще увеличи чувствително, може би, и сметката си откъм брой спасявания след този матч, но в крайна сметка какво от това? Монев. Спасяване отново на Петков. Тук да го връщаме към Маджаров, който все пак улавя кълбото и хвърля в предни позиции, където Георгиев е абсолютно сам. Чистена топка от Светомир Петков. И подаване. Много красив шут. Петър Петров бе изведен на добра позиция. Не успя да реализира. Монев тук си открадва кълбото. И отправя и много смешен удар. Сам се залага Монев, след като вратаря не успя да му вземе топката. Владяват балерините. Много Иван Петков. Стефанов към Велислав Маджаров. Лошо първо докосване за вратаря. Добър пас обаче в последствие към Симеон Георгиев. Георгиев разтегля надясно. Топката е напуснала очертанията на терена. Лошо от игра там Петров. Отзива тръгва в атака. Той към кълбото, отново към вратаря Петков. Разиграват с постепенни пасове жълто-черните. Петков сега пробива. Другия Петков, Иван Петков от балерини го спира преждевременно. Стартираха и последните 10 минути на този матч. Остатът все още е 10-0. А причина за това е, че балерини забавиха темпото през второто полувреме. Тук много добра намеса на гол линията от страна Йордан Аспарухов, който реши, че не иска да вижда цифрата 11 в пасива на своя отбор. Подаване на празна врата и Пламен Владимиров, който се появи преди малко в тази 31-а минута, прави резултата 11-0. Влязаха във втората десятка вече балерините. Тук нататък не знам какви цели са си поставили. Иска да достигнат 15 гола или пък 20. Светомир Петков сега подема атака. Блокиран беше от Монев. Петров беше прекъснат от Светомир Петков. Тук сега Петю Василев отново. Срещна Велислав Маджаров. Успява си да изпечели странично подаване все пак Петю Василев. И подава на добра позиция. Беше застанал там Борис Николов. Опита с Спарухов своя късмет. Много неточно. Пробивът на Димитър Стефанов не стигна до никъде. Загада своята половина Годзила. До там. Тежа в полза на балерините.
Маджаров. Ще да кажа, че липсва човек в центъра на терена за Годзива, ама те така не че играят човек по-малко. Петков. Повладяха отново балерините топката. Монев беше на чиста позиция, предпочете да не стреля. А ударите на Петю Василев стават все по-неточни. Монев сам тръгва напред, подкрепен от двама свои съотборници. Надиграва самостоятелно с Цветомир Петков. А сега към Пламен Владимиров. Владимиров сега към Радослав Монев. Много остро центриране. Намери гърдите на своя съотборник. Но топката не намери мрежата. Така резултата се още запазва при 11 на 0. Може би дори някаква минимална искрица, интрига все още в този матч. А интригата е дали представя ще стане 15 на 0 или не. Контра Петров. Намери Петю Василев. Последният човек, когото трябваше да намери в случая. Пламен Владимиров. Шут играване. Ръката на Петю Василев е топката. Върнато кълбок към Владислав Маджаров. Дълга топка към Иван Петков. Петков навлиза. Много добра намеса. Не стараше Петко Петков. След другия Петков, Цветомир тръгва напред към Петю Василев. Ще пробих на Петю Василев. Опия този път изстрел с левия крак, но отново не му се получи. Петко Петков. Цветомир Петков първоначално добре успя да залъже Пламен Владимиров. Но второто отиграване никак даже. Радослав Монев беше пресрещнат от вратаря Петко Петков. Монев. Добре намеса Йордан Спарухов. Контратака за Годзила. С голямо самочувствие Петров тук отигра топката. Владимиров сега! Дали Монев ще вкара? Или Владимиров? Много лош пропуск. С огромно пренебрежение отигра тази ситуация Владимиров. А Маджаров вече е свалил ръкавиците си. Дали няма да влиза вътре. Монев. И отново лош пас. Нещо не се получават на последните комбинациите между Монев и Владимиров. А го удар се пак за балерини. Пък се обърка Стефанов. Намери състезател на Годзила. Дали Цветомир Петков ще отбележи? Не! Не успя. Не успя Цветомир Петков да догони тази топка. Радослав Монев сега тръгва напред. Подаване към Владимиров. И отново не успяха двамата да комбинират по най-добрия начин. Изключително разочароващо представяне на тези двама нападатели през втората част. Пък много добра намеса на Велислав Маджаров. Много спасява той вратата си от гол през това второ полувреме. Пресича на първа града Димитър Стефанов. А дали тук Спарухов няма да сочи топката? Не, Владимиров тръгва на контратака. Голяват двама съперници. И центрирането му бе блокирано. Агов удар. Повече от 3 минути до края на този матч. Този шут на Стефанов прозвучава фаулт. Петко Петков. Подаване на Стефанов. За малко да запише асистенция Петко Петков. А тук Радослав Монев отново не улучи вратата. Подновява Петров. Отново към Монев. Той стреля директно и отново на същото място. В аут. Преса сега за балерини. Монев гони Петю Василев. Атаката на Годзила приключи до тук. Иван Петков. Подава към Радослав Монев. Стефанов.
Опит за триково подаване към Иван Петков. Крайно неуспешно обаче. Аспарухов. Петков копва към Радослав Монев. Там е Владимиров. Центриране право в ръцете на Петко Петков. Който извежда. Трима души бяха тръгнали в предни позиции за Годзила, но до никъде отново. Радослав Монев. Изиграват сега с подавания. Владимиров и спасяване на Петко Петков. Извежда сега Стефанов. Дали Стефанов ще стреля? Спасяване отново на Петко Петков. Ако не е друго, поне вратарят. Увеличи малко своята сметка от към брой спасявания. Най-вероятно в тази класация ще бъде начало и след този кръг. Петков. Сега Стефанов. Даваме втора града. Монев изчаква и лучи градата. Сигурен съм, че от към брой пропуски Радослав Монев е на първо място в шампионата до момента. Междувременно опасна ситуация за Годзила. Контратака Стефанов към Владимиров. Дали Монев отново ще пропусне? Стефанов сега подава към Монев. Монев към Стефанов и пореден пропуск за Годзила. Разбира се, че не за Годзила, пред вратата на Годзила. Годзила нямат пропуски в последните минути. Дали Петю Василев сега ще успее да отбележи и страхотно спасяване отново на Маджаров. Малко повече от минута, 70 секунди до края на този матч. Изпълнението на този гол в удар. Петю Василев сега ще си заложи топката за удар. Беше блокиран Аспарухов. Той беше пресрещнат от Монев. Нова Аспарухов. Към своя вратар Петков, който е излязъл напред. Аспарухов отново. И тук Петков Владимиров и сериозен пропуск. Започва да ме съмнява играта на Балерини в последните минути. Те се чуят как да пропуснат просто. Иван Петков. Монев. Много Монев. Мира ръцете на вратаря Петко Петков, а секунди ни делят от края този матч и разбира се на четвъртия кръг в НФЛ. А тук Радослав Монев отново пропусна по крайно престъпен начин, за да сложи точка на спора в този матч. Или пък Краси Никола ще остави последна атака. Не, не го направи. Последен съдийски сигнал за този матч, в който Балерини се подигра с НФК Годзила, разбивайки ги с 11 на 0. Ще се опитам да ви кажа всичките голмайстори набързо. Петър Петров скори в 30-та, Пламен Владимиров отвои в 5-та, Никиле в 7-та вкара за 3 на 0, отново той в 10-та за 4 на 0. Димитър Стефанов 12-та, 13-та и 15-та направи 7 на 0. В последните секунди на първата част Иван Петков направи 8 на 0. Само 3 гола паднаха през втората част, когато Симеон Георгиев в 23-та, Радослав Монев в 25-та и Пламен Владимиров в 31-та оформиха крайния резултат за тази категорична победа на балерините срещу един слаб тим на Годзила, който игра първоначално с двама души по-малко, в последствие се появи един състезател от нищото и въпреки това не успяха да измият огромния срам, който лепнаха не само върху отбора си, но върху целият този шампионат. След секунди ще се върнем на терена за отзивите този матч. Едва ли ще има се каже нещо особено, но все пак нашия репортер на терен Николай Сурдов ще вземе мнението на главните действащи лица. Тук сме с стълба в защитата на Балерини Петър Петров. Господин Петров, да кажете две думи за матча. Вашия гол е откриващ в матча, още в третата минута, след това стана една голяда. Ами, за жалост момчета от Годзила не можаха да се съберат, което беше много жалко, защото очакахме да се получи един хубав матч. Но въпреки това, че бяха в начало 4 човека, се представяха доста добре. И мисля, че просто побягахме. Това. Следващия матч тежък с ЦСКА дерби.
Да, така е. Те влизат като фаворит в среща. Ние започнахме лошо тук този турнир. И се надявам да се представим добре, но при всички положения считам, че техният отбор е фаворит. Пожелавам успех, всичко най-добро. Лека вечер. Уважаеми зрители на B1B Action, от името на целия екип, който беше заедно с вас в последните няколко часа, ви благодаря. Останете с програмата на B1B Action. Аз Илиан Койчев ви желая лека вечер. До следващия понеделник с поредното мини футболно шоу.